Плоска ли е земята? Птиците истински ли са? Контролирани ни за окабал от баснословно богати рептили? Ако сте готови да чуете думата епистемология към 50-ти на пъти, сте готови за новият ни епизод, в който заедно с Стоян Ставро и Мадлена Елчинова проблематизираме търсенето на знание, какво е истина и какво са убежденията. Приятно гледане! Добре, Стоян, единственото нещо, което не разбрах от нашия вездесъщ предварителен разговор, е защо наличието на лампа е нещото, което определя рацио като богата организация. В смисъл, какво? Просто е лампа. А, никога не е просто една лампа. Просто е лампа. Не. А какво е? Еми, всичко може да е. Jesus fucking Christ. В смисъл, в този наратив, ако тя може да е всичко, нали, то по същия начин всякакви вярвания също са оправдани сами по себе си. Всяко нещо може да изглежда като лампа, да е направено като лампа, но да ти не е лампа. Ти си лампа. И аз може да съм лампа, не е ясно. Особено както светиш и озаряваш нашия подкаст. Аз съм слънце. В този смисъл тогава. Не, ти си лампа. Изключая това ужасно кринч интро. Днес всъщност ще си говорим за други притеснителни неща, а именно за плоскоземци и може би някакви други свързани вярвания. Ние между другото преди 2018, преди около 6 години горе-долу, бяхме правили даже събитие, което беше свързано с темата за плоскоземците. Имаше един филм Behind the Curve, къде точно изследваха историята на серия плоскоземци. В смисъл, защо вярват в това нещо, как се опитат да валидират техните вярвания, съответно какво общество са изградили. Нали, даже бяха инвестирали в проекти, които да докажат, че тяхната теория е валидна, нали, че нали, не е нещо, което просто им е хрумнало, а съответно може емпирично да бъде тествано и доказано на света, което може да изговорим малко по-късно точно как продължи тази тематика. Според тебе, как трябва да го подходим това? Точно в интернет може да видиш един такъв експеримент, доказваш факта, че Земята е плоска, и той може да бъде лесно възпроизведен. Нали, да. Ето, накланяме чашата и виждаме, че водата остава вертикална, т.е. хоризонтална, въпреки че чашата се променя, ето това е доказателство. Т.е. действително това са хора, които не си, или поне не смятат, че се въобразяват да доказват през експерименти своите тези. И има хора като чили, макар че даваме този доста силно абсурден пример, нали, които им вярват, нали, които си вярват и които даже държат да изградат общности на базата на свое убеждение, което противопоставят на всички останали, които не знаят. Нали, по този начин, нали, такива тези се превръщат в голяма степен до конспиративни. Защо крият от нас, че Земята е плоска в крайна сметка? Защото нали, това е ясно, че е плоска. Не? И изведнъж, ето доказахме го, всички останали са на друго мнение. Има някаква причина за това лампата да не е лампа. Лампата не е. Да, лампата, така че, да, действително ще се фанем с една тема, която е така, в най-големия абсурд, нали, ще се опитаме да я разгледаме както винаги правим, макар че нали, тези неща присъстват и са нормализирани в много други области, в които дори не осъзнаваме как си въобразяваме някакви неща, които със сигурност не може да твърдим, че са истина или не. Въпреки това имаме абсурдни примери, които ще използваме в по-голямата си част в днешния разговор. И аз много се радвам, че Мадлен е при нас, защото това е специалистът тук от нас, който ще ни разкаже малко по-подробно как точно се счупва, нали, наистина тая логика, това счупване ли е изобщо или всъщност е нещо съвсем нормално за начина, по който човек мисли за нещата и по който ги подрежда в главата си. Така че, според мен, не толкова, макар че дадем от най-абсурдните примери, ни няма да направим още по-странно това, което казват хора, вярващи, че няма птици или пък, че Земята е плоска. Напротив, ще се доближим до онова вътре в тях, отвътре навън, може би, или отвън навътре, как стане. Нали, до онова, което ги прави такива и им дава основанието, нали, да твърдят или поне да стоят за това, което твърдят. Така че мен това ми е интересно. Нали, всъщност, има ли основание и можем ли до каква степен може да се съгласим и да допуснем и да кажем в крайна сметка всеки сам си преценен, нали, като иска Земята да е плоска, ми нека да е плоска, какво толкова, айде, на здраве. Нали, да. Така, че... Ако птиците всъщност са дронове на правителството, не също е легитимно. Имаме ли проблем тук? Да. Всъщност, нали знаете какъв е поздрава на плоскоземците? Не. Ау! Малко Хитлер, ама. Хоризонтален Хитлер. Да.
Да, Мадлен, какво си мислила и ти по темата? Как мислиш? Отвътре навънка или отвънка навътре? Каквото и да значи това? Ето това значи. Не, това ли значи? Не, там е думичката. Това е априори. Това да кажа сега. Аз сега да кажа това. Какво значи? Кое да кажа? Какво мисля за плоскоземците? Не знам и ясно. Абе, между другото за плоскоземците, конкретно за плоскоземците не бях мислила преди поканата за подкаста, в интерес на истината, но съм мислила като цяло за това защо хората се връзват на конспиративни теории. Uh-huh. Тоест, и има ли нещо нередно в това? Има ли нещо епистемично Нередно? Разбира се, не етически нередно. Аз може би трябва да кажа с какво се занимавам на хората. Заповядай. Да, аз се занимавам с философия, по-конкретно се занимавам с нещо, което се нарича епистемология. Невероятно нищо няма да им говори. Но това, така да се каже, изследването на знанието и на основанията да поддържаме определени убеждения, въобще да се държим по определен начин, да предприемем определени действия. Защото, както може да се досетите, ние действаме въз основа на това какви са нашите убеждения. И съответно едно от важните неща, свързани с убежденията и интуицията ни, че те трябва да са нормативни по някакъв начин, че трябва да ги нормираме по някакъв начин, е това, че хората може би ще действат ужасно, ако имат ужасни убеждения. Ето, примерно, ако аз съм един плоскоземец и наистина смятам, че всички ме лъжат и че земята е плоска и така, мога да се опитам да я пробия до ядрото или нещо такова, не знам. Да стигна до край. Да направя нещо супер ирационално. Разбира се, този принцип не е продукт на консенсус, че рационалните убеждения водят до ирационални действия, но като цяло е доста интуитивен и това е едно от притеснителните неща в ирационалните убеждения. Да, и тук, между другото, едно разграничение бих се опитал да през Мадлен да направим. Разликата между убеждение и знание. Едно от нещата, очевидно е, че знанието става, или по-скоро като убеждение, е по-активно. То произвежда някакво поведение, което в крайна сметка ние трябва да регулираме, да узаптим. Има някакви рискове, които трябва чисто обществено да поемем, да посрещнем. Докато знанието изглежда някакси по-безопасно, нали, по-стабилно, някакво статукво е някакво такова, което пак е динамично, но все пак не е толкова опасно. Та да ни кажеш няколко думи за това разграничение, което почва от тетет, нали, разбира се, великият Платон и Сократ и тетет и така нататък. Да ни разкажеш малко за тази разлика, защото това са важни понятия, според мен, които ще използваме за нататък, нали, знание и убеждение. Окей, добре, значи... Понеже спомената е тет и пропусна косматата душа, за която съм благодарна. Бях се подготвил, но реших, че няма да вече. Да, може после да я включим, но тет е един от диалозите на Платон, който е посветен на знанието, заедно с Менон, има откъси от други диалози, които могат да са важни за тази тема. Но тет води началото си прословутата класическа дефиниция на знанието в философията, която към днешна дата почти никой не ползва. Това е интересното за класическата дефиниция, че тя се намира там, но днес към днешна дата части от тази дефиниция се приемат от всички, но самата дефиниция вече не се ползва от почти никой, защо това е друга история, която може би не е за днеска. Но тази дефиниция гласи, че знанието е обосновано истинно убеждение или истинно убеждение, за което имаме някакви основания, имаме някаква причина да смятаме, че това убеждение е истина. С разбиране на смисъл се превежда в български. Така е българския превод. Да. Каквото и да значи разбиране на смисъл в случая. Но нещо, което е много контраинтуитивно на студентите ми, ми е интересно защо. Разликата между убеждение и знание, една от класическите разлики, която всички приемат в епистемологията, е, че убежденията могат да са неверни. Знанието от друга страна трябва да е знание за истинна пропозиция или за истинно твърдение, или знание за някакъв факт. Тоест, знанието не може да е невярно някакси. И моите студенти винаги дадат примери от рода на е добре да аз не може да знам, че еди кой си ме лъжи. И аз казвам, да, значи знаеш, че наистина те лъже, нали? Той не те лъже, не наистина, ами съвсем наистина те лъже. Така че това е, може би, първата основна разлика, която естествено ни води към плоскоземците. Те са убедени в нещо, което не е вярно. Не може да се превърне в знание. То не може да се превърне в знание. Да, неверните неща няма как да се превърне в знание, освен ако не се промени факта. Факта се промени, убеждението също може да се... Нещото тук е интересно, може ли да се превърне в знание, защото ако основанията са същите и факта се променя, дори да се превърне в знание, то това е погрешно, не е продукт на късмет, ще е просто. Да. А тук, в крайна сметка, не опираме ли все пак до някаква форма на консенсус за конкретните факти? Защото, нали, утре, представете си, просто всички плоскоземци са събрали на острова в Тихия океан и вследствие на зла беда, нали, има
ужасна пандемия, много по-тегава от COVID и всички, освен хората на този остров, измират успешно. И изведнъж единственото общество, което съществува, обществото, което вярва в плоската земя, и това за тях, вследствие на тяхното съгласие, нали, че те са on the same page, как се казва на български, on the same flat earth, нали, за тях е факт, че те живеят на плоската земя. И съответно тогава те имат знания. За тях не е факт, че живеят на плоската земя, за тях е факт, че те са съгласни с това, че живеят на плоската земя, за да бъде факт, трябва да бъде така. А, сега, разбира се... Тоест има абстрактни факти. Ох, ами тук ме водиш към две много тежки теми, които... Едната е темата за това какво представлява реалността. Тоест, дали тя е независима от нас като познаващи, дали е зависима. Сега, не че няма хора в епистемологията, които няма да кажат, че по някакъв начин ние сме важните, агента е важния, нали, зависимостта на нашата познавателна реалност е абсолютно необорима след Кант, примерно. Но, когато говорим за класическата дефиниция, когато говорим за по-класическа епистемология, когато ние говорим за истина, имаме предвид кореспонденция с фактите като нещо независимо от познаващия. Кореспондентна теория за истината. Да, това е така наречената кореспондентна теория. Простичко казано, ако аз твърдя, че ние тримата сега сме в стаята, това е истина само ако наистина сме в стаята. Е, нещо интересно е как децата разбират за кореспондентна теория. Децата като много малки смятат, че като се скриеш е така, ти спираш да съществуваш, защото не могат да ти видят лицето. В един момент обаче се усещат, че не е така. Усещат се, че ти като отидеш до кухнята не си изчезнал, защото те са спрели да те виждат. И в този смисъл дори децата разбират, че кореспондентната теория се смятат да, не е вярно. Теория. Това, на английски се каже object permanence, мисля, че да, а на български как е някаква постоянство идея? Постоянство на обекта. Постоянство на обекта. Да. Яко, това не го знаех. И това, че може да продължи да съществува без да го виждаш. Да, без да го виждаш. Това е също интересен въпрос, но на другаде. А може ли да съществува, ако само го виждаш, нали, просто, но не съществува? Това са, нали, усещанията, които отново пак ще намерим в ТЕТ, нали, защото понякога усещане, това, което усещаш, нали, което е още една крачка, как да кажа, така, към дъното, нали, нещо различно от убеждението. Нали, усещането е нещо, което наистина може, ако си болен, както казва, нали, Платон, в този диалог за ТЕТ, нали, ако си болен или пък ако имаш някаква причина, която сетивото не може да възприема определени обстоятелства по определен начин, но едно дете, ако не може да вижда или вижда по някакъв странен начин, това не означава, че нали, това, което вижда, неговото усещане е факт само по себе си. Тоест имаме още едно пречупване, нали, на реалността. Да, факт, усещане, е... убеждение. Точно така. Да. Това е великия проблем с илюзиите и халюцинациите. Те са два различни проблема. Сега едно е да говорим за илюзия. Примерно, ако има една червена лампа, която по определен начин светлята от нея се пречупва, така че твоето лице да ми изглежда червено. И аз да мисля, че лицето ти е червено. Това е оптическа илюзия, която може да бъде коректирана. Ти си тук, лицето ти е тук, лампата просто го прави да изглежда червено. Халюцинация, ако аз смятам, че ти си тук и лицето ти е червено, пък съм в нас и спя. Да речем. И сега, да се върнем към въпроса с плоскоземците на острова. По-интересен ще е въпрос, ако те са в някакво състояние на масова халюцинация, наистина преживяват света като плосък. Да речем, те успяват да измислят някакъв еркрафт, стрелват се в космоса, виждат Земята като плоска от космоса. Т.е. всички техни свидетелства все пак сочат към това, че Земята е плоска. Това би бил интересният въпрос. Тогава нали, можем да кажем, че те все пак знаят, че Земята е плоска. Ако случая не е такъв, ако те са в състояние на халюцинация, трябва да кажем не. От друга страна обаче основанията им изглежда са на лице. Тоест въпросът е на какво ще насочим нормите, така начините епистемични норми по отношение на знанието. Дали ще ги насочим към основанията, които имаме да сме убедени в нещо, или ще ги насочим към истината. Защото това са две различни неща и биха ни отвели в различни нормативни изисквания към познаващите. И изведнъж съборихме това определение, което тръгнахме, че убеждение, което има достатъчно основания, се превръща в знание. А оказва се, че може да има убеждение с много сериозни основания, пак да не са верни. Защото дори не е необходимо да си представяме вариант, в който, нали, те халюцинират. Нали, те просто могат да са направили много смотани опити, които просто за тях са достоверни. Те са направили най-доброто, което могат с техния технологичен и ноу-хау, капацитет и така нататък, да са изтествали,
да са там с чашите да са правили неща, да си вземат даже мисля, една брой примери. Не пълно да отиват и да гледат в острова, където се намират, гледат към следващия архипелаг и съответно те казват, ние знаем, че този архипелаг е на еди колко си километра. Okay. И съответно, ако имаше кривина, нали, то не трябваше да се вижда, но ние го виждаме и оттам нататък просто кофти сметки са направили. Нали, съответно, тук може да си представим, че нали, вследствие на липса на компетенция също може да достигна до такива заключения, без да са независимо луди или нещо подобно. Те може просто да имат слаба информация. Окей, супер, че го казваш това, защото тук пак може да гледаме проблема по два начина. Въпросът е какво означава това обяснението им да е лошо. Дали то е най-доброто от много лоши възможни обяснения към момента или просто е лошо на фона на момента, в който се дава. Да речем, ако се направи много смотан опит към спрямо съвременната наука, то тогава би трябвало да има лесно достъпни за тях опровержители на убежденията им. Тоест, ние по принцип се сърдим на хората, когато формират наистина убеждения и все пак могат да се здобият с контрасвидетелства за убежденията им. Са положили грижа. Сега, ако аз формирам някакви наистини убеждения, свързани с генетика, бидейки не генетик, аз не съм виновна за това по никакъв начин, защото нищо не разбирам от генетика. За мен няма, може би няма лесно достъпни свидетелства, които да ме опровергаят, които аз да мога да ползвам като опровержители. Та тема с свидетелствата трябва да я зачепкаме. Да, отделно е, много е хубава. Обаче, едно е, нали, на фона на всичко, което знаем към момента, да има за мен достъпни свидетелства, че експериментът ми е отвратителен, лош, че не е това методиката и така. Друго е, ако запитаме, нали, една от силните реалистки тези, така че е научен реализъм, в който се твърди, че науката ни дава истината. Тоест, всеки един научен експеримент ни води до истината. Да, приближение към истината. Така, да. Приближението е друго. Попър не е напразно в полза приближение, защото, както знаем, много научни теории са били отхвърлени с развитието на науката. Да. Тоест, този най-симплифицирания вид научен реализъм, естествено, е невярна теоретична рамка, доколкото ние знаем, че можем да има опровържители за научни теории. Било то за Ньютоновата механика или за каквото и да било. И сега, ако експеримента ми е кофти, но никой не знае, че е кофти. Тоест, ако начинът, по който в момента се прави експеримент, е такъв, и това е най-доброто обяснение, с което аз мога да се здобия към момента. Ти си изпълнил дълга. Тогава няма нищо епистемично наредно с мене. Да речем. И това е знание. Не, но може да е обосновано. Според определени теории за обоснованието ще бъде обосновано убеждение. Но това не ни ли води към твърдението, че пиано, ако дръпнем назад едни 6000 години, ние ефективно не можем да твърдим, че имаме знание за огромна част от нещата, свързани с нашия свят. Мисля, тогавашните учени, философи и така нататък. Той сегашните. Къде сме 100 години след нас? Това ми е твърдението, не, че ние. Затова исках да тръгна от крайния пример. Смисъл, ние ако дръпнем в момента, то изведнъж, нали, заявката на знанието става много, много сериозна. И, нали, то всичко отива към, нали, една супер неясна точка, нали, където всички имаме твърдения, нали, всички имаме размисли и страсти. Цялото знание. Да. Разбрахте. Тоест няма ли предпоследно знание? Сега, тук има и много хубаво напипваше това, с което ние се занимаваме. Епистемологията ние се занимаваме, пък казвам с това какво е знание, какви са източниците на знание и така. Обаче един от най-сериозните проблеми е нито когато говориш за знание да направиш определението си твърде силно, защото тогава общото ще знаеш много малко неща, което няма да... Да, кой изобщо? Ако не си радикален скептик и не твърдиш, нищо не може да се знае, което е точно обратното на това, което ние искаме да правим в нашето поле. И ако имаш зверски силна дефиниция, която ти позволява да знаеш, примерно, логическите закони, няколко аксиоми и нищо повече, тогава си го загазил, защото не знаеш елементарни неща. Не знам, примерно, аз не знам, че днес трябва да си ява на подкаст и така, и това ми дава извинение да не дойда. Примерно, да имам оговорка с вас и да не дойда, да кажа, ами аз не знаех, защото примерно това не отговаря на изискването на фундационизма на Декарт за супер сигурно знание, така че затова не дойдох, нали, на подкаста. Това ще е супер оправдание, защото ние ще го приемем с удоволствие. Ами не, какво мога да възразиш на това? Даже и сертификат ще ти задам, ако трябва, нали, това. Залога е къде искаш да го дръпнеш знанието. Дали искаш да си супер ригиден, което никой не иска всъщност, защото искаме да знаем някакви неща. Той е супер ригиден. Освен той. Обаче, лошо, че ако отидеш от другата страна на този спектър при контекстуалистите и кажеш, че са приемливи различни стандарти за приписване на знание, че може да има много
кай българската дума за laxed, много отпуснати стандарти за приписване на знания. Тоест, примерно, може да сме абсолютни минималисти и да кажем, че истинното убеждение е достатъчно. Може да няма основания, може да няма нищо, пак ще му кажем, че е знание. Ами тогава много странни поведения, много странни актове започват да изглеждат като актове, породени от знание, което е пак контринтуитивно. Така че в някакъв смисъл, когато правиш една теория, тя все пак трябва да се съобразява и с всекидневната употреба на, на израза знам, която ние ползваме в, в всекидневието си. И ако масовия, примерно, говорител на български език не би казал, че, че хората знаят тази ситуация, пак ти твърдиш, че знаят, но това е много странно. Философията в крайна сметка работи с език. Всъщност това е нещо, заради което ние с Мадлен така физически се запознахме на, може би преди колко месеца беше, края на миналата година, на една конференция в Пловдив, в която, на която тя също представи подобни теми, и аз тогава, точно между другото, стигнахме до същата тема, в момента какво говорим? Говорим за убеждение относно знанията. Тя представи две различни форми на убеждение. От една страна, абе, това са нейни убеждения за това как трябва, или не нейни, разбира се, науката, как трябва да изглеждат знанията и колко да сме строги спрямо тях и докъде да отпуснем края, нали, някакси, като регулация на, на знанието. Абе, тук ако отпуснем много края, то ще остане, нали, всичко ще е знание, пък ако го стиснем много, пък то нищо няма да е знание. Дай, нали, така да ги намак... Има една политика през която очевидно разчита на някакви мои убеждения за това какво трябва да са знанията и колко те трябва да бъдат, нали, за да можем все пак да живеем в някакъв спокоен, успокоен свят, нали, сравнително ясен свят. Така че имаме едно метаниво на знанията, което според мен никой не може да се превърне в знание. Аз това беше моята провокация към епистемологията като наука изцяло, че всъщност не може да имаме знания за убежденията, защото от това, което имаме най-много за самите знания, са убежденията. Разбираш, т.е. ние имаме някакви убеждения, които се опитваме да използваме, да създадем знанията такива, каквито ние смятаме. Т.е. сме убедени, че трябва да бъдат. И това според мен е, е някаква възможна, да, да видим сега оправдава, нали, така, контрата, възможно обвинение, бих казал, към този проблем с знанието изобщо. Окей, да, това се начи метафилософия, между другото, което правиш сега. Да. Аз се занимавам и с метафилософия, да. За всички въпроси свързани с това какво правят философите, дали то е адекватно, да, или трябва просто да ни съкратят всичките дни, свалят от университета и да ни затворят в такъв момент. Да, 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 всички, всички тези въпроси спадат към метафилософията и проропистеолозите като вид философии все пак, нали, може да се попита доколко е легитимно това, което правим. Сега, част от философите, между също го правят, те се наричат експериментални философии и, нали, част от негативния клон на експерименталната философия твърдят, ме чакайте сега, тук те ползват някакви тъпи примери, събират уж събират интуициите на хората, в крайна сметка говорят за много рестриктирано множество от интуиции, въобще другите ги неглижират. Защо трябва да ги взимаме на сериозно? Сега, моят отговор тук е, че ни трябва много стегната и ясна представа за това каква теория за понятията ползваме, преди да седнем да си говорим за тия неща, защото ние в крайна сметка си говорим за езикови употреби, за всекидневен език, но без за някакво понятие за знания, което всеки от нас има. Което е ли сводимо до всекидневния ни език е съвсем отделен въпрос. И това ще го нагледя с... Отново ще се върна към пускоземците на острова, които са се разбрали. Всички знаем, че това се нарича консенсусна теория. Да. Приемаме нещо, съгласяваме се, имаме консенсус, значи е вярно. Може и с мнозинство да го приемем, ако сме демократична държава. Окей, да. И в антиреалистките теории за истината, естествено, има консенсусна теория за истината, има някакви хора, които я харесват. Сега ще ви дам пример, който няма нищо общо с интуициите ви за понятия, който просто ще ви покаже защо не трябва да я харесвате. А именно, гледали ли сте съдебен спор? Някога, по някакъв повод. Да, уникално е това. Да. Това е някакво предаване, в което... Това нещо като Judge Judy ли е? Не. Тоест не знам, не съм гледала Judge Judy, но съдебен спор... Няма такова нещо като съдебен спор. Да, има някакви хора, които се карат за нещо, влизат в съдебен спор и съответно... Там е една зала. Да. Но много адвокати, често се отива... Аз гледам гледала съм само клипчетата. Само интервютата. Да, само интервютата, защото в тях е пълно с епистемични проблеми. Супер готин материал за студентите. Значи страхотни примери има там. И отива репортера да направи интервю с хората, които се карат, като много често се използва репликата от единия спрямо другия. Питайте цялото село, те ще ви кажат, че нещо е така. Сега проблема с консенсуализма е, че това означава, че питайте цялото село става легитимно.
Да. Тоест, ако цялото село изведнъж твърди, че аз съм убиец, аз ставам убиец. А ако цялото село, в нашия случай целият остров, твърди, че земята е плоска, и консенсуализма означава, че няма нищо отвъд това. Тоест, ако така третираме истината, това означава, че нашите плоскоземци могат да се метнат от ръба на света и да полетят щастливо надолу с главата, което, разбира се, няма да стане никога. Е, макар че в този пример, който давахме, нали, минахме през и двете неща. Едното е вследствие на консенсус. Всички са на same page, че нали, земята е плоска, а другото е, че те са опитали да достигнат до истинността, която предоставя реалността посредством експерименти и чрез тези експерименти, тъй като те имат доверие на експериментите, така, те твърдят, че ето това е доказателството. Да, ако се абстрахираме от това, те, ако нямат по-добър начин да установят каква е земята, примерно по време на по време на геоцентризма, бихме ли винили някой, че смята, че геоцентризма е правилният научен модел за Слънчевата система? Естествено, че нещото с такива свидетелства са разполагали. В последствие, просто този модел е опроверган, защото се намират контрасвидетелства. Тоест, сбиваме се с по-добри... Там спорно е доколко не са били достатъчно добри уредите им, че да заключат... Аз между само преди да продължим с плоскоземците, имам едно нещо, защото спомена Нютон като пример за убеждение, което след това е, нали, не е точно истина, нали така. Мисля, не мога да кажем, че това, което... Като теория, която е сравнително опровергана за големи системи, да. Това не е точно така. Причината за локални системи. Така, защото тук според мен това е интересен момент, защото нали, все пак през науката има някаква заявка за нали, какво е приближението към истината. И съответно това, което нали, прави Нютон, е именно приближение. И съответно то в някаква рамка е истина. В друга рамка, нали, когато говорим наистина за нали, космологичен скел и така нататък, вече то не работи поради серия различни причини. Но ако ние искаме да сметнем нали, съответно базови неща, като нали, пада върху стояне тая лампа и така нататък, няма да ни трябват ужасно по-сложни модели, нали, отколкото това, което Нютон поставя. Та, тук по-скоро въпросът ми е, като се върнем към цялото нещо с именно. Като се върнем към цялото нещо с плоскоземците и така нататък, не може да твърдим, че в такъв случай нали, познанието е нещо, което в крайна сметка върши работа. Нали, смисъл, ако ние в крайна сметка вследствие на това, което вярваме, ние имаме така наречената нали, сила на предвиждане. Да. Нали, може да си планираме нали, кога да сеем, кога да женем, как да вземем вода, откъде да добиеме нефт, нали, така нататък и така нататък. Ако има следствие на това познание някаква практичност, то не е ли тогава познание, не само убеждение? Добре, супер, благодаря ти за този въпрос, защото трябваше да отидем на там така или иначе. Има сега един стабилно голям лагер в епистемологията, който би се съгласил с това. Новите прагматисти, които примерно Катрин Елгин е едно от големите имена там. Тези хора обаче говорят за разбиране. Те не говорят за знание съвсем умишлено. Защото, примерно подобно на Хюм, те приемат, че каузалността е просто измислица, която приписваме на навика, че да речем, няма такова нещо като необходимост, че кореспондентната теория за истината, в крайна сметка, можем да се отървем от нея. И прагматиката е водещото. И примерно тези хора биха казали, че могат да се преследват различни епистемични цели. Ние много дълго време сме смятали, че правим наука, правим философия, правим, ако ще и дори литература, да стигнем до истината. Тези хора казват, не, можем да имаме други епистемични цели. Примерно, повишаване на разбирането, това да можем да си посеем реколтата и така. И понеже ние ще говорим за други епистемични цели, ние няма да ползваме това понятие за знание, което вие ни пробутвате от толкова много време, а ще ви говорим за това как хората добиват разбиране. И те имат, например, много хубави примери за това как в учебниците всъщност се дава невярна информация, за да могат децата да получат някакво разбиране за сфера. Дече, не знам дали ви правя впечатление, в учебниците на по-малките, това е един мой приятел, който учи тук по математика, ми го спомена, нулата не е дадена. Там няма нула. Цифрите ще побъркат. Да. Почвам от едно. Започвам от едно. Съответно, това лъжа ли? Това незнание ли? Понеже празното... Това е педагогика. Да. Еми празното множество явно е много трудно за обяснение на малки деца и затова нулата се маха. Да. С цел повишаване на разбирането.
има и други много такива примери, нали, за учебници, които симплифицират информация, за да стане по-разбираема. Аз може да представя много по-крайни примери, между другото. Ема ето Стоян преди малко ми каза, ма не го симплифицира и с цел да... Начин, нали, да... Но няма начин, в крайна сметка. Да. Да, сега... да е разбираемо. Нали, точно това. Много често това е искане от философията. Тай сега, ти си философ, ма кажи ми го така, че да го разбера. Нали? Така че това го има. Разбира се, че можеш да преследваш прагматика и така. Ние сега... Обаче, те биха казали, добре, дори тези хора биха казали, няма ли нещо епистемично нередно все пак в плоскоземството, дори с оглед на прагматиката. Не е ли то непрагматично пък, защото ти ако построиш една физика въз основа на плоска земя, дали ще порасне реколтата? В крайна сметка. И другото нещо с Нютон. Това обаче, затова ние работим с физическа необходимост, метафизическа необходимост, логическа необходимост, всякакви такива неща. Защото нашия свят е едно от възможните положения на нещата. Обикновено, когато говорим за знание, все пак се фокусираме в това как стоят нещата в нашия свят и евентуално в най-близките възможни светове с най-малко възможни промени в нещата. И под най-близките възможни светове имам предвид, примерно една минута по-късно, когато ще съм си изпила водата. Нямам предвид с паралелни вселени или нещо такова. В смисъл някакво дърво на избор, по-скоро, което имаме... Да, възможно след... альтернативи. Да. Като втория неглед, това ти позволява да правиш прогнози, предсказания, нали? Не предсказания в окултния смисъл, предсказания в научния смисъл. Макар че. Да, да. Мисълта ми е, че... Кой ще направи разликата? В този смисъл, в актуалния свят, с актуалните закони на физиката, да, можем да кажем, че всъщност теорията на Нютон даже не е... нали, напълно опровъргана. Добре. Се върнем сега към плоскоземците. Най-после. Стоян се зарадва. Моята тема. Това е живота. Там пие си водата и се успокои не, нещо. Бе, аз смятам, че няма никакъв проблем с това. Да, трябва да се надъхам малко, да ви вкарам малко това, адвоката на дявола. Добре, я кажи първо, па после. Не, аз искам просто да вържа това нещо, което си говорим в момента. Нали, ако минаме през това гледаще, нали, че то е практично в крайна сметка да вярваш някои неща, които могат са супер счупени, но са в крайна сметка полезни. И дори в случая на плоскоземците, аз мога да си представя подобна теория. Мисля, по същия начин, по който мога да си представяме, нали, че евреите са зли, те ни там крадат нещата, нали, те там правят някакви кабали, крадат парите, много е лошо и така нататък. И съответно аз мога да си представя, мисля, не го подкрепям, но мога да си представя как това нещо може да мобилизира някакъв народ за продуктивност, как може да е обединяващо звено през нещо негативно, така че да се свърши някаква работа. Нали, или съответно да се придобие територия и така нататък. По същия начин мога да си представиш, че плоскоземците могат да изградят общество вследствие на някаква абсолютна глупост. Което да е по-добро от нашото. Може да е. На кръглоземците. Аз това исках да ти кажа, защото ти вървиш сега към едно друго убеждение, което се нарича вяра. И за мен, примерно, ми е интересно. Следващата стъпка, да. Вярата в Бога също ли е като да вярваш, че земята е плоска? Ох, между така, е първата точка. Не, аз казвам мог по друга причина. Ще ти кажа после, що казвам. Да. Просто искам да разгранича, че всъщност към целият този спектър, който ние само сме започнали, да кажа, Мадлен, само отвори леко вратата, всъщност има и едно, бих казал, морално измерение. Нали? Тоест, има една различна морална, етическа тежест на определени убеждения. Тоест има едни убеждения, които са привилегировани от морална гледна точка, пред други убеждения, макар и да имат, може би, същите от епистемологична гледна точка основания или качество на основанията. Да, някой ще каже. Етиците веднага ще се опитате да кажете, че в крайна сметка всичко вие диктувате е всичко. Значи, че в момента има много силна атака, да, между другото, в момента има в световен план супер силна атака от страна на етиците и метаетиците, които се опитват да ни убедят, нали, да ни убедят епистемолозите, че ето вие говорите за добродетели, говорите за норми. Значи, в крайна сметка пак зависите от нас. Но ми харесва, че има атака от етиците в световен план. Това е поредната конспиративна теория на епистемолозите. Не, аз ще да се върна към това, дали може да си представим как плоскоземците все пак трупат някаква полза от тези убеждения. Така. Ма естествено, че може да си представим такъв възможен свят. Нали, можем да конструираме такъв мисловен експеримент. И какво от това? Тоест, това, че можем да изградим такъв възможен, нали, възможен свят, да направим този мисловен експеримент, за какво ще го ползваме? Защото в крайна сметка нас ни интересува тук какъв е залога. Ако залога е, може ли епистемичните норми да бяха други, ми сигурно може да бяха други.
Вероятно е възможно да бъдат други, ако определени факти са други в света, да речем. Но при фиксирани факти в света, ако кажем, сега нека да си представим как плоскоземците отидат на острова и така, и всичко друго е същото, то тогава аз просто бих казал, не виждам как убежденията им биха донесли дори прагматика. Дори по прагматистския критерий, аз не виждам как те ще изпълнят епистемичната цел. И тук мога да формулираш една малко по-обща епистемична норма. Каква ще да е епистемичната цел, ако убежденията ти спомагат за това да я получиш, то те са добри убеждения. Добре, в това, което... Ето тук добри убеждения. Стоян инжектира в разговора. Това е фенологичен подход, тук тръгваш от цел. Да, да, но изпоменай още нещо за норми. А в момента, в който има епистемични норми, т.е. има нормотворчество в някаква степен от страна на епистемолозите, със сигурност вече се податлива на етика и право. Ма чакай, готвачите имат норми, не са податливи на етика. Имаш норми за добра пържола. А може би трябва сега, да... Сега ще ми кажа, че прагматичните норми са податливи на етика. Как така, разбира се. Ох, Боже, не случайно има вегани, вегетарианци и така нататък. Аз месо без вино. Между другото, буквално сега ми четеш брешка, това е брутално. Не знам, но в този случай, нали, ако искаме да заместим плоскоземци отново са религиозни. Така. Нали, ние не казваме ли, че в такъв случай религията не може да е полезна? А, окей, да, вие ме питахте за вярата. За вярата си, вярата. Окей, сега, нещо супер, супер, супер важно. Когато правим преводи, айде ще потръгнат малко по-далече. Знаете, че в английски има faith, което е вяра, има belief, което е убеждение. Сега обаче в българския ние превеждаме belief като убеждение, като вярване и глагола belief, го превеждаме като вярва и става един такъв, една такава понятийна кочина, с извинение, че просто няма как да се подреди кочината. И това е залегнало във всекидневния ни език и съответно усложнява проблемите в философския ни език. Защото ние, когато говорим за вяра в религиозен смисъл, ние трябва да подчертаем, че това е в религиозен смисъл. Но... дали религиозните убеждения имат друг статут, различен от този на другите убеждения, защо да го имат? Тоест, какво би им го дало? Сега, примерно, някои хора биха, някои философи в религиозната метафизика биха казали, добре, може би са априори обосновани. Да е чем. Но, това ще бъде друг въпрос. Ако религиозните убеждения, или може би са по-интуитивни, може би са супер силно интуитивни. Това е много хубава тема, но не знам дали да. Което между другото пак би ги направило евентуално априори обосновани, но мисълта ми е, ако се окаже, че те нямат по-специален статут, ако те са просто убеждения като останалите ни убеждения, то тогава... Ако не се приемат като някаква аксиома едва ли не. Ама защо да ги приемаме като... Тоест, мисълта ми е, или трябва да имаме ли трябва да можем да дадем аргумент защо имат по-специален статут, или ако няма такъв аргумент, трябва да ги разглеждаме онблок с другите ни убеждения. Дали така? Тоест, примерно, по същата лойка мога да кажем, че убежденията на плоскоземците имат някакъв по-специален статут, защото са им супер интуитивни. Добре, но това е много странно. Аз мога да вярвам в говорещи ути. Да така, речем, да. Това прави ли... Или че имаш заровен дракон в двора си. Да, и че имам заровен дракон в двора ми. Това, че тези мои убеждения са така, по-силно изразени, прави ли ги по-специални? И това, че са по-дълбоки, по-разнообразни също. Добре, с културно обусловеност. Ти смяташ, само един въпрос към Аден тогава, защото сега тук е важно наистина. От гледна точка на единствения, който би могъл да зададе този въпрос, очевидно е тая маса сама. Все пак, има ли някаква разлика между убеждението, да се върна на въпроса, че земята е плоска? Има ли някаква разлика? Разбрах, че няма, доколкото разбрах. Но според мен не е вярно. Тоест, пак да задам въпроса. Разликата между убеждението, че земята е плоска, и вярата, че съществува Бог. Нали, така че, и че съществува някаква сила... Има съдържанието на убеждението. То е само съдържателно. Това прави цялата разлика. А в силата? Или силата? Има ли някакси начин, по който убеждението... тежестта на убеждението, неговата напрегнатост към знанието... Или не, сила е супер. Сила е супер, да. Окей, много хубав въпрос, да. Значи, и това е, може би, едно от най-пресните неща, което се случва в епистемологията. В момента ние градираме убежденията.
Обаче буквално можем да ги мерим вече. Имаме си чрез, да, чрез така речената... Фазомер. Чрез така наречената условна вероятност и байесианска статистика вече можем да мерим убеденост. Имате ексели до тук, добре. Имаме ексели, да, бе, да, имаме си. Скоро така. Може да ви интегрираме в правата вера. Или някои епистемолози, които разбират от тези неща, не могат да говорят за така наречените достоверности. Това е достоверността, която ние приписваме на определено мисловно съдържание. Примерно, вие ми казвате, сега в хладилника има, тук имаме хладилник, имаме бира, да речем. И аз нямам никаква причина да се усъмня в това. Доколкото знам, сте надежни, не е 1 април, не ме базикате, питала съм ви за бира, нямате причина да ми давате подвеждаща информация. Да, т.е. аз нямам опровержители и примерно мога да каже, че 0.8 достоверност приписана. Това е много висока. Това е много... Достоверността се мери от 0 до 1. 0.8 достоверност приписвам на това си нещо и това би съответствало в градацията на убежденията на така е, че няма outright belief или пълнокръвното убеждение. Което, как го разпознаме, мя ще стане и ще отида да търса хладилника, за да си извада бирата. Тоест, обикновено приемаме, че има някакви принципи, които ако имам наистина убеждение в нещо, аз бих действала спрямо него. Да. Хванете лотариите. Днеска се чувствам късметлия. Ще си купя ли, ще ходя ли да залагам на рулетка, да речем. Сега, колкото и да се чувствам късметлия, ако наистина не съм убедена, че ще спечелям, не, няма да отида, защото ще сметна, че е ирационално. Тоест, зависи от елементарната ми рационалност предполага, че аз трябва да имам много силно убеждение, че да направя нещо. И сега тук въпросът е, в който и да е възможен свят, когато аз стоям да залагам на рулетка, това може ли да е рационално, защото обикновено няма основания да, да го правим. Връщайки се към твоите плоскоземци, нали, при наличието на толкова много опровержители за това, че Земята е плоска, дали те наистина имат убеждението, че Земята е плоска? Защото ето, ние си говорихме за тая група. Ми да, говорихме си за тая група, в която се напълнило с тролове. И тук... Коя група? Плоскоземци срещу кръгоземци. А, така, добре. Плоскоземци срещу кръгоземци. Като правим референция, нали? Точно. Да. Какъв процент от тия хора действително са убедени в това, в този пълнокръвен смисъл на убедени, колко от тях примерно, биха сложили пари на това? Колко биха заложили, че нещата стоят така? Защото, примерно, принципите на залозите са много хубаво нещо, за това да разберете дали някой е убеден в нещо или не. А ако някой не би заложил на нещо, значи може би дрънка глупости. И не е наистина убеден в това. Да, и то, там идва реверсивността според мен на вярата, защото има самото начало, хайде да вземем християнство, да речем, като една от религиите, които е успяла да докаже тази своя достоверност с много мъченици. Има хора, които са готови, сега само да им кажеш, че айде умри за своя Бог, отиват и да ме издат лъвовете. Нали, смисъл, ето ти свидетели на Бога. Нали, т.е. те свидетелстват с тая, там вече не е нула, там е едно. Нали, има, при тези мъченици имам предвид, нали, тези примери, които не, са... Не, може да е едно. Не може едно, да е. Едно прекусили, ми едно прекусили само като става дума за аксиоми, за таблици за истинност, за аксиоматични доказателства и пак има спорове така, доколко е едно. А мъченици докъде ще се ударят? Все пак, ако имат някакво съмнение, те... Не, бе, те залагат всичко. Те залагат всичко? Живота си. Ма не преш, имаш някакво съмнение. Аз също залагам много неща и пак имам съмнение. Някои от тях най-вероятно са нямали съмнение. Има възможни опровержители, така че не може да е едно. Значи може да си представиш, има възможен свят, в който има опровержители, не е логическа истина, така че едно може да имаш за логически истини, за метафизически необходимости и така нататък. Тебе ти може да се представиш, нали, пеймо казваш, някой самоубий се сега и ще отидеш в рая и съответно дядо Боже каза, ама всъщност дядо Боже казва, идва и казва, ама са ви са, ти може да се самоубиш, всичко ще е 6, ама няма рай. Мисля, аз съществувам, всичко е точно, обаче няма къде да отидеш. Демек, винаги може да има някаква неяснота точно какво ще се получи. Аз имам само един въпрос. Слушам. Преди да... Всичко е готово. Ще обясни ми нещата. Преди да... Ай, чао. Това с 0.8 малко се закачих на него. Имате някаква референтна таблица, по която се установява тия неща ли? Как го правите? Не, ползва се стандартна байесианска статистика и често казвам, тук трябва да попиташ някой, който разбира повече от байесианство от мене. Защото има си начин, по който се изчислява така достоверност и обикновено, значи трябва да
трябва да разполагаш с всички свидетелства, които е взел предвид съответния човек. Промяната в... А някаква социология да ме по-скоро. Не, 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 не. Що социология? Защото ако разполагаш с свидетелства нали, на някакъв набор от хора, то си е социология. Не, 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 не на набор от хора. На този познаващ агент, който разглеждаш. Ти изчисляваш достоверността, която този агент приписва на определено съдържание. Да, примерно, то е твърдение на човек. То агент е човек. Не, не, може да не е твърдение. Може, примерно, аз виждам нещо. Доколко си вярвам на очите. Доколко смятам за достоверно това, което виждам. Примерно, ако съм пяна, много пяна, и е тъмна нощ. Ще падне коефициент. И се прибирам към нас и видя някакъв гигантски котарак, как унищожава портмонето ми. Сега в първия момент, супер, супер голям контарак, нали? В първия момент, да речем, айде рис. Виждам рис пред нас, супер. Как ми изяжда портмонето. Каракал. И съм много пяна. А, каракал, супер. Съм много пяна и много тъмно. И естествено, достоверността, която аз ще припиша на съдържанието на убеждението ми, няма да е страшно висока в този момент. Нали, разбираш? Тук говорим все пак за приписване на достоверност на определени съдържания и възможността да изчисляваме това нещо на фона на това, че можем да разполагаме с определен набор от свидетелства, това го да речем така общ набор от свидетелства, и този набор от свидетелства може да се променя. Те обикновено ползват примери с детективи. Примерите с детективи са много готино нещо в тия текстове. Хващаш един детектив, целият му набор от свидетелства, първоначалната му убеденост в това, ако имаме двама заподозрени, да речем Мария и Том, и нищо не сочи към един или към другия. Тоест, тук трябва убедеността ти за това, че достоверността на убеждението ти, че Мария го е направила, достоверността на убеждението, че Том го е направил, да е 0.5. Не може да е друга. Ако свидетелствата сочат поравно към двамата, и добре, това е достоверността. Т.е. ако нали, референта е всъщност човека, нали, гледаш през него гледна точка колко е на този коефициент, защо отричаш възможността един човек, който наистина, или поне смяташ, че това е по-скоро някаква фикция, фикционалност в говоренето за вярата, че един човек вярва на 100%, т.е. в единица, това, че съществува Бог. Т.е. това не е човешко, така ли? Общо ти има провържители, не бе, ама не, той има провържители, ама той не ги смята, че това провържител. Ама не, тоталното свидетелство, вече не е само пак, да, тоталното свидетелство. Аха, да. Значи, ясно. Тоталното свидетелство, ти е, така да се каже, ти имаш условна вероятност и имаш все пак обективните свидетелства. Ти не може да изчисляваш условна вероятност, ако нямаш обективно отправна значи, точка. Не е само субективна референция към това, което той човек не, сега. Не, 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 не. Тогава няма, тогава ще е супер чип, нали? Тогава да. Няма да има никакъв смисъл. Колкото това. Повече говорим за това нещо, започвам да си задам повече въпроса за околичествяването нали, на това нещо и мисля, че ще потънем в тази дупка, така че да се върнем към послужение. Аз, за съжаление... Статистика, нали? Сега, тази думичка, коя ще дойде? Това е истината. Не, не прави това. За съжаление, просто не съм не съм подходящия експерт за conditional probability, но мога да ви препоръчам няколко човека, защото това е много интересна тема. Да. Айде да, звучи ми малко като астрология към момента, така че би ми било интересно. А не, въобще не е астрология. Не, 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 може, просто така ми звучи. Аз съм много скептичен. Знаеш, кой е друг е скептичен? Плоскоземците. Защото те практически това, което правят, е, те са скептични към експертите. Те са скептични към установените мнителни и скептични. В смисъл, те приемат, че статуквото под някаква форма ги лъже. Нали, че НАСА всъщност е маркетингово-филмова компания. Нали, не е компания, която изстрелва ракети. Те правят много добри продукции. Нали, че кацането на Луната е също фикция. Нали, така нататък и така нататък. Че сателитите, всъщност то няма сателитите, само някакви балони. Света се режисира. Прочее, прочее. Тоест, те в някакъв смисъл, нали, в някакъв много неадекватен смисъл от моя гледна точка, нали, те са перфектните скептици. Нали, те са тези, които се съмняват във всичко. Освен, което се че твърди, земята е плоска. Те се съмняват в мейнстрима. И следно, ако мейнстрима е в потенциална грешка, другите неща са възможни. Нали, в момента, в който нямаш легитимни лица, които да твърдят неща, дали са правителства, надправителствени организации и така нататък, нали, образование, whatever, всичко вече е в картите. Нали, земята е плоска, Дерби Драгънс, правиме неща. Няма птици. Нали, има Бог. И всичките тия неща са възможни. Ама те не се съмняват само в... по принцип, да, тази посока е много интересна, ще стигнем и до нея, но има и предвид, че те не се съмняват само в това, кой какво твърди.
Те се съмняват в очите си, когато им се покажат кадри. Те се съмняват в всички възможни източници на познание. Те са баш скептици. Да, обаче баш скептика е перфектният скептик, защото той има злия демон на Декарт, който да го мами, или е мозък в стъкленица, който е манипулиран от злия учен и така, така. Докато все пак, доколкото ми е известно, плоскоземец се смята, че той знае истината, пък другия не я знае. Тоест, той не е перфектният скептик да каже, че никой не знае как Шопа е нещата. Перфектния. Не знам как е, но и това, как кажеш, не е вярно. Това е перфектният скептик. Тоест, той е мнителен. Той е мнителен, епистемично мнителен, но не е... Не е пълен скептик, не е радикален скептик. Не съм сигурен, между другото, защото аз съм бил в, освен в тая група и в някакви други групи. Я кажи за интервюто. Не мога го възпроизведа, мога го пусна после. Това не е толкова интересно, както е някакъв човек говори годи неща. Ма спомняш ли си какви основания дава? То има много различни основания. Аз точно това искам да адресирам, че примерно, когато казваме, нали, то има някакво вярване и това вярване, съответно, те са се съгласили на това нещо, убеждение, и съответно другите не са прави. Всъщност, те вътрешно, както за повечето неща, където и ние си говорим в момента, те не са съгласни точно как работят нещата. Примерно, какво има след огромната ледена стена, защото това по-скоро е по-често срещано убеждение, нали? Какво на ръба на света, нали? То се е обиколено от огромна ледена стена. Така. Какво има след нея? Защото... Никой не знае. Има теории. Има различни теории. И съответно се карат за някои от тях. Примерно след това нещо има други такива светове. Всъщност ние сме в някакъв мултивърс от плоски земи. Нали? Има ли плосък Марс? Има ли планети? Ние мисля, че имат планети и те са плоски. Други мисля, че няма планети. Други мисля, че нещо друго, че няма космос, няма звезди. Всичко е проекция върху купола. Тоест имаш много различни вариации на тези неща. И заради това казвам, че те в този смисъл са доста по-близко до истински скептици, защото те даже нямат съгласие върху останалите неща. Единствено съгласни, че по-скоро е плоско, но другите неща са... Истинските радикални скептици са в пълно съгласие, че нищо не мога да знаеш. Възможно е да си мозък в стъкленица, значи това е край. Не можеш да различиш халюцинация от добрия, от лошия случай, нямаш основания, които да ти помагат да го различаваш. Преживяването ще е едно и също, значи край, всичко приключва. Ай, чао. Феноменологично, ако са феноменологично еднакви, майната му нищо не знаеш. Това е. Да. Докато тук, сега особено когато имаме спорове, това означава, че айде пак ще се върна към свидетелствата, защото ще ни помогна се тук. Да, да кажем какво са това свидетелство. Това не са свидетели. Какво са това свидетелство е супер голям въпрос, има дебати за това. Да. Забрави го това. Нека да приемем, че свидетелствата са някакви факти в света. Към момента нека да го прием, че така. За for simplicity sake, дето се вика. Три думи определени. Лошо е, между другото, зарежи. За сега нека да го прием. Това е тик просто. Така, да. Просто етик съм, не просто. С целите на простата нека да го прием. Има една разлика между това, което наричаме пропозиционално обосноваване и това, което наричаме доксастично обосноваване. Добре, обещавам, че свършвам с сизмите. Не, напротив, това е много ми. Сега, много е важно. Някакво убеждение, някакво твърдение. Хайде, нека да не го наричаме убеждение, защото той е просто твърдение, което примерно е записано на лист. То може да е пропозиционално обосновано, дето се вика, ако свидетелството го подкрепят. Хващаме твърдението, земята е кръгла, без агент, без нищо, не ни интересува познаващия, интересува ни само самото твърдение. Ако всички свидетелства, с които разполагаме, го подкрепят, това е обосновано твърдение. Сега обаче, доксастичното обосноване, освен че изисква нещо, в което сме убедени да е пропозиционално обосновано, т.е. свидетелството го подкрепят, изисква ние да сме наясно с тия свидетелства. И сега това ме води до нашите приятели плоскоземците. Ако те имат спорове помежду си, примерно какво правим с останалите планети, това означава, че те взимат различен тотален набор от свидетелства, когато спорят. Да речем тези от тях, които смятат по някаква причина, че Марс е плосък, те третират едни неща като свидетелства за това убеждение, че Марс е плосък. Другите, които обаче смятат, че Марс го няма, третират други неща като свидетелство. Това, между другото, би трябвало вече да ти показва защо свидетелствата не могат са неща в света. Да, факти, да. Нали? Това е един от сериозните проблеми, че понеже свидетелствата са нещата, които приеме като подкрепа за дадено убеждение, ако те са неща в света, тогава не могат да се разминаваме спрямо от тях, пък не очевидно се разминаваме. Не, че не можем да сме... Интерпретация на факти. Не, че не можем да кажем, че само нещата, които са факт, са свидетелства. Има такава позиция, и аз съм и фен, нали, така да се каже. Но
тя си има своите проблеми, тя си дава сметка за тях и така. Да. Та, ако тези хора работят с различен набор от свидетелства, и междуто забележете, дори свидетелствата са факти, те пак могат да работят с различен набор от общия брой свидетелства. За да ви го илюстрирам, представете си, че тази стая место престъпление, на нея има най-различни разпиляни улики, които сочат към един от тримата ни заподозрени. Да, престъплението е този подкаст, нали? А ние сме един от тримата заподозрени, да. Ето, да, примерно, аз купих ядки преди малко, да приемем, че престъплението е, че някой е изял ядките. Кой изяде ядки? Къде е? И съответно има някакви улики, има примерно шлюпки по земята от шамфа стъка близо до един от нас и така, така. Но всеки от нас може да разполага с различен набор от тези свидетелства. Тоест, при нас мога да знам за шлюпките, защото съм ги видяла. Стоян може да не знае. Което означава, че общия набор от свидетелства, които примерно обосновават пропозицията, че аз съм човек, който изял ядките, ако на Стоян не му е известна някаква част от него, това може да промени неговото убеждение и да смята, че ти си виновен, примерно. Но обичам ядки. Затова между другото, но това е наистина отделен разговор, е изключително интересно как това нещо се случва в съда. Не, така наречената истина в съда, как се търси. Но това е много различен разговор и ще го оставя за друг път, но не ние търсим. Купаят истината. Абе да, но там има много интересни правила, които се опитват и мен ще ми е много любопитно да влеза в подробности на юридическите правила за това как се осигурява една такава стабилност на доказателствата. Но заради прагматиката на законите не е толкова различно. Защото ако се върнем към консенсусната теория, ако законите не са нищо повече от консенсус, в какъв смисъл някой е виновен пред съда? Абсолютно в консенсусния смисъл. Даже аз би казал, че е авторитарен, защото там е един съдя, който решава. Даже няма нужда от консенсус. То не е ли свързано по-скоро с нали, приравняването към някакъв сет от правила, които са законите? Не ама смисъл. Не, най-накрая решава. Сега пак затова не исках да влезем, защото ние все пак при нас има професионален съдия, който е обикновено един, да речем. Сега на по-високи инстанции стават трима и прочие, но все пак се решава от един човек, айде да приемем класическата форма. Нали? Тогава нещата са различни. Няма никакъв консенсус. Всички могат да кажат, ма да, това решение не е правилно. Авторитет, ясно. И то много сериозен. Той е валиден. Единствения епистемологично валиден извод, нали, за това, кое е истината, е на съда. Сила се нарича сила на пресъдено нещо. Ето, добре, няма да влизаме в това, обаче виж нещо супер важно, за което се сещам от това. Имаме епистемични авторитети. Да. Тоест, дали няма някакъв проблем с плоскоземците и с това, че те, не бъдейки никакви експерти, да речем по геология, физика, астрономия или каквото и да било от тези неща. Примерно аз съм един счетоводител, много разбирам счетоводство, страхотен счетоводител съм. Обаче изведнъж започвам да дрънкам за тъмната материя и за ентропията и някакви такива работи, говоря пълни глупости, почвам да ставам плоскоземец, започвам да обяснявам как НАСА ме лъжи и така, така. Какво ми дава експертизата да правя такива твърдения на първо време? Тоест, това, че има такъв израз deference, нали, в епистемологията, това, че аз не се съобразявам с експертите, не дефървам към експертите, в този случай не е ли също някакво нарушаване на епистемичните норми. А именно, понеже ти спомена компетентността, аз като съм некомпетентен и като нямам епистемична експертиза в дадена област, защо не си гледам работата, ами се занимавам с глупости? То се полага от съмнението. Защото си свободен човек. Съмнението в компетентността, нали, скептицизма, нали, към естаблишмента и така нататък. Имаш ли право да утвърдиш без основания? Ами тук отваряме една тема, която според мен е важна специално при плоскоземците, а тя е първо, че поне това е мое впечатление, но нали, във филма, който ви споделих, нали, Behind the Curve, и там се вижда доста ясно. Нали, говорим понякога за хора, които са доста маргинализирани. И съответно, тук имаш за тях един излъз към нещо, към някакво познание или към някакво общество, или нали, причисляване към някакво общество и прочее, и към някаква истина, която ни споделяте като истина или съответно проблематизирате някакви елементи на тази истина и така нататък, което нали, единствено работи, ако кажеш, че всъщност тия експерти не са ми никакви ми ти експерти, те са лъжци, нали, НАСА, едиквос и така нататък, и то установява това общество и установява някаква нужда, нали, следствие на това, че ти го декларираш това нещо. И това, между другото, мисля, че е доста интересно. Бунта на лаика.
Ми то може да не е задължително логика, защото едно от нещата, които... Едно от нещата, които го имаше и в, в филма, наистина изгледайте го доста приятен, by the way, е, че ти към то един момент установяваш, че някаква част от хората, които първоначално са влезли в това общество, това най-вероятно вържи за доста неща, за доста конспиративни теории или, или религии и така нататък. Те по някое време хората могат да спрат да вярват в тия глупости. Смисъл, по някое време прави теста там с лазерите, за да види дали има някаква кривина, установява, че има кривина, това не го убеждава, обаче той вече е на някаква важна роля в това общество, те всичките са му приятелите, да. Мамата си трака, разбирате ли, в смисъл, изнъж нещата, ти имаш съвсем различен залог така, в това нещо. Така, така, така. И ти сега да отидеш и кажеш, всъщност, това май не е плоска, то не е в картите, бе. И, и това според мен е много интересна динамика, която също обославя цялото нещо. Ма ти разбира се, значи няколко работи пак. Първо, естествено, че можеш заради прагматични основания да направиш твърдения. Е, говорихме си за нашия любимец създателят едни определени така религиозни течения. Но в предварителния разговор. Да, кажете го, моля ли са това? След малко. Легендарния. Той като, като направи те с лазера, нали, като вече, като вече види, че нещата не стоят така, може да спре да убедем в това, че Земята е плоска, но ще продължи да го твърди, за да бъде част от тая общност. Сега, ама, това е епистемично погрешно, не само морално погрешно. Така? Сега е епистемично погрешно, защото той вече морално, знае морално по-добре. Той вече разполага със свидетелства, че нещо е невярно и в този смисъл, примерно много хора в епистемологията бихме казали, че имат норми на утвърждаването. Човек няма право да твърди неща, за които знае, че не са верни. Че това не е просто етически проблем, ами е епистемичен проблем, защото по този начин разпространява фалшива информация. Значи, освен всичко друго, те са и супер свободни, що могат да си го твърдят, въпреки тия проблеми. И сега обаче тук ме връщаш към тяхната мнителност, което също е интересно, и към бунта на лаика, нали, за който споменахме. В предварителния разговор отново си говорихме за, за книгата на Мърсия Рисбърбър, всъщност за, за човешкото мислене и за това, че до, до много скоро стандартната теория за това, защо тези хора се провалят в това да, да отчитат свидетелства, с които разполагат за това, че Земята е кръгла. Доскоро се смяташе, че защото са лековерни, наивни, по-глуповати, ако щеш и така натък. Теорията, всъщност, която защитават Мърси и Рисбърбър и с серия от експерименти и емпирични данни, които получават, е, че не е така, а именно, че става дума за мнителност, че става дума за механизъм за еволюционна адаптация към средата, който е така наречената, така наречената epistemic vigilance или епистемичната мнителност. И сега, техните данни какво показват? Интересно е, че, както ти каза, тези нагласи, особено за придаване на достоверност на конспиративни теории, се наблюдават при хора, най-вече при хора от, с нисък социално-културен статус. И ниския социокултурен статус може да се проследи вече като обективен фактор, който води до по-голяма мнителност, защото ще бил прецакван повече пъти. И понеже много пъти си бил прецакван, и като цяло се намираш в някакви лоши условия, ти си по-склонен да смяташ, че биха могли да те прецакат. Понеже не разполагаш с, и тук вече социалния елемент, понеже ти не разполагаш с власт, не си свободен, всъщност ти не си decision maker, ти не си определящ, смяташ, че теб те детерминират, че ти си, нали, системата те контролира и така нататък. И затова има социокултурното обяснение, че ти всъщност в средата си си бил вече прецакван от такива фактори. Те затова изглеждат такива, нали, те не хитри, нали, те не са, не са умни. Не могат да са най-обикновени хора. Това, да. това което се опитвам да кажа, това са обикновено шефовете на, на култа, нали, да речем, най-големите прокламатори, те може би изглеждат хитри, да. Айде, сега ще стигнем до това. Но човека, който им се връзва, той е, както се казва, your regular, everyday, normal guy, който просто живота не му е потръгнал добре, не изкарва много пари, сметките за тока го заливат и той смята, че някой трябва да е виновен за това. Защо той е прецакан? Той има способност, има възможности. Защо той не може да се реализира, пък другите могат? Значи някакъв елит
прави така, това че това е той да не обяснение. Може. Хем е някаква форма на опитност, преди факта, че е минал през такива ситуации, в които е бил предсакан, той е някакъв опит едва ли не. От друга страна обаче е нагласа, нали, с оглед на това. Ими, това е новата хипотеза. Като, not born yesterday, се казва. Не съм вчерашен. Нали? Да. Разбирам ги те, знае ги те. Заглавията е буквално не съм вчерашен. Да. Да. Препоръчвам книжката, доста, доста приятна за четене. Това е на, на кой автор? На Хюго Мърси, Арис Пърбър. Тази конкретно мисля, че е само на Мърси. Те имат серия от, да, серия от книжки. Ими, трябва да се чете. А не да си измисляме тук за някакви работи, нали, за птици. То се пада с това, което по-рано казах. Нали, това, това е маргинализирана общност, нали, смисъл, което тази общност от доста маргинализирани хора, гордо се спада с това, което... Във връзка с кръва го казах, защото... Но има и много, доколкото, нали, така, поне сега, това не е социологически необосновано твърдение, как да кажа, но много хора казват, че всъщност хората, които вярват в... Включително, нали, да речем, COVID време, когато също тръгнаха едни убеждения от всякакъв род, нали, че хората, които вярват в тези неща, всъщност не са от маргинализираните групи, дори някои от тях са на водещи позиции. Тоест, едва не са decision makers. Тоест, има и ни хора, които всъщност вярват. Да. Някои от тях да, говорим други за... причини, да. Процентно, не, процентно че говорим, част, че по-голямата част от... Може да не са маргинализирани групи, пак казвам. Значи хората с, примерно в България, хората с нисък социокултурен статус, с нисък социален статус, хората с ниско заплащане, примерно в България, хич не са маргинализирани в класичния смисъл, те не са малцинство просто. Така да, съгласен съм. Да. Мнозинството от хората в България всъщност имат нисък социално-економически статус. И това би го опосредствало също този ефект. Така че не е нужно да са маргинали в някакъв... Да. Културен. Те са маргинализирани, ако щеш в един чисто социален смисъл. Т.е. примерно работят нещо, за което другата би им се плащало повече, тук не им се плаща достатъчно. Те знаят, те са достатъчно... Има... Да. Значи, нещо, което се установява в тези експерименти също така е, че тези хора съобщават за себе си, че се чувстват ощетени, че се чувстват, нали, някакъв начин, точно предсакани, че се чувстват лъгани. Ето точно това. Има някаква лъжа, има някаква конспирация, която е не е истината, която някой се опитва да им пробута и те, понеже не са вчерашни, няма да се вържат. Да, птиците не са истински. Но тук, между другото, това не е ли свързано в такъв случай с темата, че няма моноконспиратори? Тоест, това, което ти казваш, нали, то надали е уникално конкретно за плоскоземците на цяло. Нали? То по-скоро, ако вярваш в някаква конспиративна теория, вероятността да имаш някакъв набор, някакво портфолио от други вярвания, най-вероятно е свързано. Смисъл, аз наистина не познавам човек, който има една конспирация. Сериозно. Имаме... Освен на религиозните. В началото на 20 век се правиха много такива проучвания и действително това, до което те показваха, е, че някакси блоково се поддържат конспиративни теории. Аз сам ли сте виждали пирамидата на конспиративните теории? Не. Аз поне не съм... Супер готино нещо. Но пирамиди съм виждал. Трябва да ви го покажа. Сега ще го намеря, за да ви го покажа. Защото започва се от някакви неща, които са истина, като WikiLeaks, и вече нагоре градират по лудост нещата, като, например, Тупак е жив е някъде. някъде. Айде, не най-отгоре, но по-нагоре, да речем. Мога да се каже, че данните, с които доскоро се разполагаше, че няма моноконспиратори. Тя точно покрай пандемията сякаш се появиха и моноконспиратори. И не знам, поне на мен така ми се струва, че се появиха и такива хора, но това до някъде идва точно от недоверието. Тоест, примерно, Мърси, това, което прави, едно от нещата, което той прави, е да види какви са маркерите на дадена информация да бъде приета от човек като вярна. И един от много важните маркери е тя да се съобщава от източник, на който този човек има доверие.
Затова, примерно, когато ни казват нещо, приятели, близки, нали, нашите приятели, плоскоземците от нашата общност, така, така, ние вярваме повече на тях, отколкото на тези гадните там рептилии. Пиар ревю. А, ето го, да, ето го. За това говорим. За нашите слушатели, ето го, е една картинка, която ще линкнем след в описанието на епизода. Тя е обратната пирамида. Много готина, много да, готина. Удалечавана от реалността. Добре, аз задам един такъв по-скоро политически въпрос. Добре, има ли шанс всъщност тези хора по някакъв начин да бъдат обвинени? Тоест, ако идеята е... Да. Ако идеята е, че те са ощетени, т.е. преживяват някаква неравнопоставеност, даже някаква несправедливост, може би, в тази ощетеност има и идеята за справедливостта, може би. Има ли вариант те да бъдат убедени, нали, по-скоро не толкова пред знанието, колкото през равнопоставеност? Тоест, решението минава ли, епистемологично ли е решението да убедиш тези хора, защото очевидно всеки знае, че като почнеш да говориш с такъв човек, то няма голям смисъл. Нали? Или поне има ли смисъл да убедиш някой човек, нали, чрез знание, логика, или било други епистемични техники, нали, каквото си представиш, не трябва да си някакъв епистемичен магиосник, нали, да го разумагиосваш този човек, или всъщност разговорът трябва да бъде спрян и да тръгнеш по някакъв друг начин, т.е. по заобиколен байпас епистемологичен, т.е. епистемологичният проблем, в който виждаме, когато един човек твърди подобно нещо, той може да бъде решен епистемологично или всъщност трябва да бъде решен по друг начин. Супер! Супер, благодаря. Значи, сега, първо ще кажа какво мисля аз, да. После ще кажа какво прави една моя позната в Англия. Но, понеже аз много пъти съм се чудила. И защо съм се чудила? Защото преподавам. До лошото е, че ти ако влезеш в това, че няма смисъл, ми давай да закриваме, просто да хвърляме шапките. Не, да хвърляме всичко. Да няма университет, да няма училище, няма никакъв смисъл. Нали? Ако не можеш да убедиш никого в нищо, ако не можеш да убедиш някого, че дадена информация е вярна, тогава давай просто да хвърляме всичко и да да работим нещо друго. Да, само че тук искам това да ти го адресирам, защото да убедиш някой, че информация е вярна, е по-лесно, отколкото да убедиш някой, че информация, която вече вярва, е грешна. Окей, да. Да, смисълто не е... Той като, нали, много е лесно да щупиш яйце, по-трудно да направиш от щупеното яйце цяло яйце. Да, може не е толкова крайно. Но те са свързани, защото примерно ти ако убедиш плоскоземеца, че Земята е кръгла, в този смисъл, ако го убедиш, че снимките от сателитите са истински, той би трябвало да спре да бъде плоскоземец. В противен случай ще изпадне в състояние на кразия, в което си мисли, че Земята е едновременно... Не лъжат го, тогава влизат конспирацията. Въпросът е, че, нали, тук предварително, преди той да е стигнал до това, че Земята е плоска, той не е имал силно убеждение. Той е бил on the fence или съответно просто не е мислил по тази тема. Ема, нас не интересуват те, дето наистина имат убеждение. Нали, нали стигнахме до там, че нас не интересуват тия, дето се чудят сабе, може ли да е плоска или не може. Нас не интересуват тия, които са убедени все пак, че е плоска. Това според мен е сложна работа обаче. Смисъл, еми, ние хванахме много сложна тупа конспирация. Това е от тия конспирация, дето, както виждате, това е най-отгоре. Много малко хора всъщност биха били убедени в това. Но има много по-близки до света конспиративни теории, в които редица хора са убедени, между другото много по-опасни, с много по-тежки последствия, ако... Да, залога, залога е по-голям, но... справедливост. Връщайки се към това, има ли смисъл? Да. Аз ви казвам, че винаги има смисъл. Има ли начин? Според мен има... Аз съм съгласен, че има смисъл. Има ли начин? Според мен има и начин. Е, точно по някакъв начин да... хич да не е, да спечелиш доверието на този човек, за да му покажеш, че... Авторитет. Ами да, защото това казвам е свързано с уважение. Тези хора ти нямат доверие, защото те не те уважават като специалист, като експерт, така така. Ако ти можеш да покажеш на тези хора, че всъщност има за какво да те уважават като специалист и като експерт, ако ти можеш да спечелиш тяхното доверие, и сега казваме по честен етически етичен начин, без да правиш някакви, нали? Ако можеш да спечелиш уважението и доверието на тези хора, ами много силно вероятно е да се усъмнят в невярната информация, която получават. И сега стигам до това, което
Моята позната Мона Симиан се занимава с тези неща. Наскоро излезна книгата и Resistance to Evidence, или така, съпротива срещу свидетелства. Тя се занимава с проблема за дезинформацията, работи с английския парламент, с парламента на Обединеното кралство върху няколко програми, свързани с по-добър пресяване на дезинформация и така натък. Да, има различни практики, които и към момент се правят. Примерно, в хванете един Facebook. Uh-huh. Имате определен алгоритъм, който да пресява, знаете, че може да се репортва информация като невяра. Имате определен алгоритъм, който да пресява какво означава дезинформация, какво означава мизинформация. Абсолютно прагматичен и практически въпрос е как да подобрим този алгоритъм епистемично, така че той да върши по-добра работа. Примерно, дали ето по време на пандемията възникнаха въпроси, свързани с това как да се подходи към вакцинацията? Дали тя да се рекламира? Дали хората да бъдат задължавани? Как да се рекламира? Каква информация да се поднася? На какъв език да се поднася информацията? Защото от една страна поднасяме им цялата информация, но тя е много сложна и може да не е разбираема. Упростяваш информацията обаче и тогава веднага може да се направи твърдението, ами вие не ни поднасяте цялата информация. Това е просто упростена и така напувкана версия, която да ни накара да се вакцинираме. И ако някой го каже за някой от брошурите, ще бъде вярно всъщност, защото имаше брошури, които предлагаха твърда упростена и напувкана информация за вакцинацията. Така че абсолютно практически въпрос е как да подходим. Дали се използват тактики? Да. И кой е правилният начин, между другото, и етически, епистемично правилният начин да поднесеш една информация, така че да създадеш възможно най-малко дезинформация вследствие на това. Това е епистемологичен софизъм, нали, смисъл. Тук вече е, нали, риторика. Риториката в епистемологията в някаква степен, нали? Защото това са вече похвати, които имат за цел да те убедят. Не, дори... Да, крайна сметка, защото тук вече залога не е истината, а е залога как ще поемат хората тази истина. Нали, в общи не, залога пак е истината. Може да не е, може да не е. Не, не, може да не е. Да... Епистемичната цел може да е друга наистина. Пак казвам, има голям брой прагматисти в момента, които бих казали, че епистемичната цел е тези хора да разбират информацията. Разбирането, което, нали, е различно. Тия хора да могат да правят някакви изводи, примерно, на фона на информацията, която получават. Сега, понеже съм по-класически епистемолог, аз бих казал, че епистемичната цел в крайна сметка е истината. Тоест, епистемично некоректно е, връщам се на нормата за утвърждаването. Не, ако е някакъв софизъм, аз бих казал, че това не е окей. Okay. Ако ползваш епистемични софизми, за да накажеш някой да, за да получиш резултат, това за мен е епистемично неправилно. И между другото, може да е морално правилно, но епистемично неправилно. Морално не е, може би. Защото се отнасяш към другия като към средството. Зависи кое приема фейс и задължението не за по-важно. Това е въпрос, че предварително трудно можеш да прецениш, нали, кое е правилният подход, така че знаеш дали е оправдано морално или епистемично. Не, да излъжеш някой, за да му спасиш живота, нали. В крайна сметка... Кант би казал йок. Кант би казал йок, ама... Да. Зависи. Рос не би. Да. Това от приятели някой, не? Okay. Тъй като вече съм наясно, че приближаваме час и 20, нали, от нашия разговор, искате ли да се опитаме да отиваме някъде към ръба на плоската земя? Кой от ръбове? Стояние, тъй като ти днеска имаше най-малко касателство към разговора, искаш ли да участваш с един финал? С финал? Да. За какво? Ай, за да обобща? Ами, сега аз два ли бих могъл да обобща всичко, което казахме? Просто трябва да го повторя. Дай ми час и 20, нали? Ей, сега ще дойде. Така че, единствено бих казал, че мен това, което ще ми е много любопитно да продължим този разговор, за това как, нали, всъщност убежденията се превръщат в... Защото ние, може би, едно от малкото понятие, което използвахме сравнително обрано и дисциплинирано, което съвсем логично е според мен, е понятието истина. Появи се някъде накрая, както чу, но реално истината беше суспендирана през терминология, която е специализирана за епистемолози. И да, нали, казахме, че е голямата истина с голямо и... Да, достоверност, вижте каква хубава думичка, която просто, как да кажа, как дефилософизира, ама в етически смисъл, понятието за истина. Нали, достоверност. Нали, реално нищо от това, което мен лично ми харесва в истината, го няма в достоверността, но пък позволява един разговор, който е значително по
структуриран, може би, от един философски разговор за истината. Хубаво, говорете си, не ми пречи. Но достоверността може да влезе в екселска табличка, както видяхме, нали, през различни нули точки и така нататък. Няма търпение да я видя. Питагор веднага. А да, стават по-убедителни някакси. Тоест, мен ми е интересно наистина да продължим този разговор и това е така живот и здраве, както се казва, сериозна покана, нали, наистина за това как правото се опитва хем да работи с такива достатъчно добре дресирани понятия, които са ясни, но едновременно с това не губи залога си за истина. Т.е. говори за истина, нали, когато искаш някой да свидетелства, кажи цялата единствената истина и те нататък истина, заклей се, че ще кажеш. So help me God. Да. И примерно, нали, точно там, на това място, в което истината се е превърнала в процесуален залог на това ние, че тук сега ще осъдим и то през деята, което е някакъв авторитет, не знам дали е епистемологичен авторитет или по-скоро някакъв друг, но във всички случаи ми е много любопитно на тези понятия как ще издържат в един съдебен процес и ми е много любопитно продължението, много ми е любопитно продължението на този разговор именно в съдебна зала реално. И там едно нещо, което много ми се искаше да говорим, така че не го обобщих, по-скоро правя някаква проекция. Напред нещо, което не исках. Което аз правя, да не исках да прекъсвам. Да, което ти правиш обикновено. Не исках да прекъсвам разговора, да го отвлека, но много ми липсва ше разговора за интуициите. И особено за суровите интуиции. Човек, това е една невероятно добра тема. И аз смятам, че дори сама по себе си. Да. Защото ние говорихме, нали, за убеждения, вярвания, твърдения, успяхме да ги разграничим, но нищо не казахме. Аз съзнателно мълчах през цялото време за интуициите. Съзнателно. Това беше... Значи си има правилната интуиция. Да. Така че, дай да оставим с тази думичка, за която не говорихме нищо, но интуицията, колко важна може би е и тя в целия този универсум от понятия, обикалящи около истината. Каквото и да значи тя. Да, каквото тя да е една енигма голяма. И тук целият ни подкаст е една енигма голяма, Стояне. Добре, ми, мерси, че ни гостува. О, и аз благодаря, беше супер приятно. Така да се надяваме, че това го прие както трябва да го приемеш, като една бъдеща покана за още един разговор. С удоволствие. Не само, че абстрактно Стоян казва, искаме да си говориме, да не само ние двамата. В този състав. Ами добре, освен да благодарим също и на нашите зрители или слушатели, според зависи как използват нашето съдържание. Благодаря, че бяхте с нас за поредната тема, където чепкаме с Стоян Ставро. Ако този тип разговор ви харесва или съответно имате други идеи за допирни теми, които биха били интересни, ето, примерно интуицията очевидно е нещо такова, но може би има разговори за вариации на истината. За научната истина, примерно. Така че, ако имате сходни такива предложения, които биха ви били интересни, на нас ще ни е много любопитно да ги зачепкаме. Начините, по които може да ни ги предложите, са в нашия Facebook RatioBG или Instagram RatioBG, на mail info@RatioBG или ако сте наш патрон в Discord, в някои от релевантните канали. Също така, ако решите да ни подкрепите по изцяло комерциален брутален начин, може да отидете на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.